остава да видите. Последният шеф на УБО, генерал Милушев, човекът, който охраняваше властта. Посланникът, който смени режима. Генералът от КГБ Виктор Шарапов за срещите си с Тодор Живков малко преди историческия 10 ноември. Секретарят на ЦК на БКП Йордан Йотов, един от тези, които участваха лично. Иван Костов, неразказаните спомени на демокрацията за прехода, социализма и икономическата перестройка. Теория на конспирацията или заговор за унищожението на българската нация. От Вашингтон, създателят на плана РАН-ът, световният икономист доктор Ричард Ран. Поради много ваши запитвания във Фейсбук, планът РАН-ът има една конспиративна теория, има навсякъде в интернет и се шушука за нея, която обвинява плана РАН-ът, американския план за възстановяване на България и минаване от планова икономика към пазарна. Тази програма РАН-ът е обвинена на всички политически и икономически неуспехи в България. Проектът е прекръстен на стратегия за унищожаването на българската нация. 23 години след първата визита на Ричард Ран у нас, ние се свързваме с него, за да го питаме как оценява днешния преход и дали е оптимист за бъдещето развитие на страната ни. Защо му се провали плана в голяма степен? Как се случи така, че избраха вас да помагате на България в прехода и от планово към пазарно стопанство? Защо вие, доктор Ран? Бях помолен да дам лекция по икономически преход, понеже участвах в унгарски екип по прехода. Дойдох в България, говорих и след това говорих с хора в преходното правителство на Луканов, които ме помолиха да организирам екип от икономисти, юристи, бизнесмени, за да помогна на България в това трудно за нея време. Направихме екип и така всичко започна. Може ли да се каже, че Луканов ви избра? Да, бяха в много тежко положение. Имаше голяма инфлация. Икономиката като цяло се беше разпаднала поради липсата на реална пазарна икономика, която да замени комунистическо-социалистическата такава. Беше доста хаотично, както при по-голямата част от източноевропейските страни по това време. И мисля, че Луканов беше, ако не в отчаяна, то в доста трудна ситуация. Какво ви каза? Как ви покани и каза ли ви за спецификите на българския преход в този момент? Не. Това, което стана е, че имаше много голяма доза политически хаос по това време. Имаше хора, които се опитваха да бъдат влиятелни и правителството получаваше много различна информация от хора вътре и вън от България. Идеята беше да сформираме един много професионален екип с икономисти от световна класа, много добри бизнесмени и юристи, които имаха много реалистичен опит. Моят колега, доктор Роналд Ът, един от големите специалисти по приватизация, оглавил приватизацията по времето на Рейган в САЩ, също беше в екипа. Имахме хора, които разбираха от икономическа политика. По това време никой нямаше директен опит как да се прехвърли една икономика от планова, комунистическа към свободна пазарна. Така че нямаше учебник, който да ни каже какво да правим, но бяхме събрали най-добрите умове на онова време. Това кога се случва? Питам ви заради забавянето. Кога се случва този разговор с Луканов и за колко време подготвихте, кога бяхте готов след това като дата? Мисля, че беше в февруари 1990 година. Това беше само няколко месеца след като Живков беше премахнат от вас. Беше много хаотичен период. Минах, за да дам моята лекция и се запознах с много хора от опозицията. Луканов по това време се опитваше да прави един вид преходно правителство и така започнах дискусия с него и неговите хора. Мисля, че беше, ако си спомням добре, късния февруари 1990 година. Началото на март започнахме вече да губяваме плана. Луканов ли ви представи дисидентите, за които говорите? Или имахте отделни срещи извън Луканов, извън кръга на Луканов? Срещахме се отделно от Луканов. Част от сделката, която направихме с Луканов е, че ще се постараем, но трябва да е на обща основа. Не трябва да го правим само за неговото правителство, а да го правим за хората в България.
Това, което направихме, е, че имахме два паралелни екипа. Американо-европейския отбор, екип, който аз оглавих, и имаше български паралелен екип, който представляваше различни политически факции в България по това време. Имахме проблеми по това време, защото на моменти българския екип беше много трудно да работи заедно. Защо? Защо имаха проблеми да работят заедно? Защото гледните им точки бяха толкова различни. Имаше Иван Ангелов, който беше икономист на Луканов, който идваше от социалистическата традиция. И имаше и хора, които бяха като цяло на пазарната страна и бяха силно противопоставени на режима на Луканов. И някои даже не искаха да бъдат в една стая заедно. Затова често ми се налагаше да бъда арбитър между българите, тъй като, разбирате, имаше много силни политически чувства по това време и затова трябваше често да прекарваме време в опит да бъдем медиатори. Имахте ли моменти, когато се налагахте над вашите български приятели? Вие да казвате така ще стане, а те да се отстъпвали? Опитвахме се никога да не налагаме своето мнение. Това, което се опитвахме, е да ги убеждаваме. Всъщност дискусиите минаваха доста добре. Не знам дали сте бързали, но не знам за колко време го подготвихте. Бързахте ли тогава? Да, имаше много политически натиск, защото политическа ситуация беше особено нестабилна по това време. Представяхме своя доклад в началото на август 1990, нашият първоначален доклад пред министър Луканов. Но си спомням, че той ми каза, когато му представих доклада, той каза, че може да направи части от него, не целия. Аз се опитах да му обясня, че да се ограничава едно предложение за реформа по този начин е като правене на торта. Трябва да сложи всичките части по правилния начин, за да се получи. Но политическото напрежение беше такова, че той не можа да направи всичко, както и правителството след него. Например, бях предложил България да установи един валутен борд или някакъв вид закотване на парите, защото имаше много голяма инфлация по това време. Беше очевидно на нас от американската страна, че вие имахте нужда от външна котва. Това беше отхвърлено, но след голямата инфлация през 1996 година, втората така сериозна вълна на хиперинфлация, тогава те се върнаха към мен и аз отново говорих с моите приятели в Международния валутен фонд. Направи така, че оглавихме екип и поставихме валутния борд. И веднъж, когато беше въведен валутния борд, когато вашите пари вече бяха стабилни, нещата почнаха да се развиват добре. Това, за което съжалявам, е, че загубихме 6-7 години от развитието ви преди това мое предложение да бъде въведено. Кой забави прилагането на плана? Трябваше да се развие консенсус. По това време Луканов беше в слаба позиция. Той не беше силен министър-председател. Той нямаше большинство в парламента. Спомнете си отново, след като Живков загуби власт, имахте много различни групи вътре в България, които искаха власт, което, разбира се, е нормалното, логичното нещо. Луканов беше интересна личност. И си спомням, че веднъж разговаряхме и той ми каза, след като изнесох доклада, и той каза, знаеш ли, Ричард, трябва да бъда социалист. Той не каза, аз съм социалист, ами че трябва да бъда социалист. Той очевидно разбираше нуждата за реформа. Той мисля, че малко се страхуваше да се опита да приложи реформата твърде бързо. И също така си мисля, че беше малко несигурен как тази реформа трябва да бъде въведена. Ние препоръчвахме да се извърши бързо.
Страните, които извършиха реформата си бързо, като Естония, като Полша, те всъщност имаха много по-добър резултат от своя преход, отколкото други страни, които го направиха по-бавно. Да сравним двамата реформатори. Вие не го споменахте втория, но той е участвал в писането на вашия план. Костов. Да сравним Костов и Луканов. Костов имаше много по-добро разбиране относно това как трябва да функционира една пазарна икономика. Каква е идеята за пазарната икономика. И разбираше много по-добре техническите детайли, отколкото министър Луканов. И когато аз говорих с господин Костов, като цяло ги намирах за по-продуктивни. We have a problem a little bit, but we understand you. Има един момент във вашия план, заради който българите смятат, че това е заговор. Не знам дали знаете. Yeah, I had heard that. Да, чувал съм това. Чувал съм различните теории на конспирацията. Имахме само една цел и това беше да помогнем на България да направи един мирен и силен преход. 117 страница. Цитира се вашия доклад на 117 страница, където се казва, че 5 милиона души могат да бъдат изхранени. И много хора твърдят, че вие сте задраскали 3 милиона души. Това го пише в доклада. Не мисля. Не знам дали четете български превод, но нашата цел беше да подсигурим, че да е така, че да има възможност за всички, а не само някаква част от българското население. Вие отричате това. Няма такава 117 страница и това е някаква импровизация, така ли, интерпретация? Не. Защо така се получи в другите държави, имаха по-големи успехи от България по време на прехода? Заради две неща. Първото е, както казах, монетарната реформа в България беше забавена. Въпреки че препоръчахме валутния борд още в 1990 година, той не беше въведен и затова имаше един период на монетарна нестабилност. И на второ място имахте много повече корупция, особено в съдилищата. Нивото на корупцията наистина забави процеса на чуждестранна инвестиция и затрудни чуждестранните компании. Опитахме се през 90-те години да установим няколко компании на българска земя, но установихме, че сме ограничени от бюрокрация и от вашата мафия по това време. Нашите хора бяха заплашвани. Сега, разбира се, нещата са по-добре, но по това време беше особено трудно да се прави бизнес. Корупцията и процеса на приватизация наистина забави прехода. Това е много добър коментар. Вие ни давате план, но не може да ни дадете неговото изпълнение. Можем ли да обвиним политиците за провала на вашия план или за недоволството от вашия план? Да. Някои политици се опитваха да направят правилното нещо, докато други политици се опитваха да напълнят джобовете си за сметката на хората. Разбирам. Накрая още два въпроса, ако можем да ви зададем. Първият е вашия спомен за България първия път, когато кацнахте тук. Когато първоначално пристигнах в България, тя беше много бедна. И си спомням дългите опашки за някакви основни неща, като хляб и мляко. Нямахте ресторантите, нямахте магазините, всичките тези неща, които имате в момента. И стандартът на живот на хората беше много, много по-нисък реално от това, което имате в момента. Нямаше икономическа възможност за хората и мисля, че една от най-ярките ми спомени от това време е онези дълги опашки за най-базисните продукти. Затова и едно от първите ми предложения в плана беше да се премахнат фиксираните цени, за да се премахнат тези дълги опашки, за да могат хората да имат възможност да купуват необходимите им неща и хората да произвеждат адекватните продукти. И последен наистина въпрос, за да отречем теория на конспирацията. Кой плати на вас и на вашия колега Роналд Ът плана Ранът и колко, ако е възможно да разберем? И двамата бяхме наети от Американската търговска камера.
Аз получавах моята нормална заплата като главен икономист на камерата, която получавах преди да дойда в България. Не получих увеличение на заплащането. Нямах допълнителен финансов стимул за това, че работих в България заедно с доктор Ът, нито останалите членове на нашия отбор. Но въпреки това, много се радвам, че работих в България и помогних за вашия преход. И мисля, че експертите от нашия екип наистина помогнаха и бяха полезни на България. Но никой от нас не забогатя от България.